Здравей! Първи път имам един за клипа. Още не мога да песня. Добре, малко опали. Нищо. Така можем да разкараме да идем до моето езеро. Там е мръсчетни вълчуми. Това там е антената на боса. Имахме ключово ушар. Така е. Обичам фонтан, кола и така нататък. Си забелязал ли си новите коли с мечета? Не ми да си взема, но това беше пак поредния клип. От една минута, чао за сега.